Днес риболовното ни предаване започва от едно доста нетрадиционно място. Намираме се над град Банско, в близост до този така известен наш курорт. А по-точно сме на Бандеришка поляна. Тук зад гърба ми ще се проведе кръга от световното първенство по алпийски дисциплини. Беше предвидено за вчера да има супер гигантски слалом, но супер джито се отложи заради много навалял сняг, нямаше как да бъдат обработени пистите и за днес остана провеждането на гигантския слон. А пък супер джито ще бъде в понеделник, но ние, нашия екип, няма да бъдем тук в понеделник, а ще бъдем на около 6200 км насред Индийския океан. В началото на годината ходихме на Малдивите и сега е ред да посетим Сейшели. Сега съвсем закономерно идва въпросът какво общо имат ските, какво общо имат Банско с риболова. Ами да ви кажа честно, почти нищо общо няма, с две малки изключения. В интерес на истината, аз и моето семейство имахме резервация, направена може би преди 2-3 месеца, преди да подозирам, че ще предприемем такова дълго пътешествие, чак до Сейшелите. Тогава не знаехме и за наличието на толкова добър български скиор, като Алберт Попов. Това момче наистина в последния месец направи фурор с някакво много добри представения. Днес също ще кара, може да видите, зад мен строят и подготвят трасето за гигантския слалом. Нашето момче ще се пусне с номер 57, а с номер 2 ще кара Хирчев. Това е съвременната легенда, най-добрият скиор в алпийските дисциплини. Но да не се отплесвам толкова много по ски темата, а да се върна към причините и към това какво общо имат ските, какво общо има Банско и този студ с хеви спининга по топлите морета. Чувал съм, че футболистите по това време на годината правят подготвителни лагери. През зимата отиват на Белмекен или на други високопланински бази на надморска височина около 2000 метра. На подобна надморска височина се намираме и ние в момента. Като прекара човек няколко дни на тази надморска височина при температура в момента минус 8, минус 10 градуса и след това слезе на морското равнище на нулева практически надморска височина, организма на човек започва да произвежда много голямо количество червени кръвни телца, насища се с кислород и става доста дееспособен. Както знаем, хеви спининга, тогава когато отидем за огромни джитита, за трофейни групери, за баракуди и така нататък, ще ни трябва много сили. Много сили са необходими и при риболова на попинг, и при риболова на джиги. Така че със сигурност ще се нуждаем от тази сила. Ще ми се да проверя дали аджиба ще ми бъде по-лесно, отколкото на Малдивите. Третата причина заради това да съм тук е, че за мен е много интересно наистина да проследя едно такова състезание и за мен тръпката от това днес в 10 часа да съм тук на Бандеришка поляна, а пък утре в 10 часа да съм на 6200-300 км от тук по права линия на остров Виктория на Сейшелите. За мен това е невероятно преживяване. Днес тръгваме в 9.20, мисля, че ни е полета към Истанбул, ще летиме през Истанбул, заедно с Коле и с още 4 човека. С съвсем нова група тръгвам, надявам се да си прекараме добре там, надявам се да е интересно и на вас. Но преди това да видим какво ще се случи на състезанието. Минус 8, минус 10 градуса. Въобще не е тук за нас да ви кажа. Предпочитам топлите морета. Отиваме натам.
пътя от Турция закъснява с около час и половина, което поставя под съмнение хващането на полета от Истанбул до Сейшелите. Имаме престой не повече от 2 часа, 2 часа и нещо, 2 часа и 10 минути, мисля, че на Ататюрк, и вероятността да изтървяме полета е огромна. Закъснява самолета, нямало, най-вероятно все пак имаме някакъв шанс на косъм да хванеме прекачването, но не е много голям този шанс. Разбира се, в такива случаи има компенсации. Turkish Airlines е сериозна компания, но въпреки че ще ни платят доста пари, които често са близко до това да ни излезе пътуването безплатно, ще ни отрепят един ден минимум, ако още утре има вечерта полет. Така че най-добрият вариант е някакси да успеем да хванеме другия полет. Ако го позабавят малко, сме в играта. В общи линии отървахме кожата с самолета. Има закъснение 1 час и 25 минути, и благодарение на това го фащаме. Иначе за малко да изядеме дървото. Търчахме тук по летището, докато накрая се сети някой от нас да погледне таблото. Она е шматка там долу, ни вика 201 изход. А 201 изход е по диагонал в другия край на летището, а който не е бил на Ататюрк, да знае, че това е много голямо летище. И оттам, докато търчахме като коне, погледнахме и се оказа, че гейт е точно в средата на летището, та имаше време да пием и по бир. И сега с малко закъснение ще фанаме май правилния полет и ги почваме. Не, главният виновник. На Сейшелите, 29 градуса е температурата на въздуха, влажността не аз знам колко е, ама е близка до 100%. Вчера по това време бях на Бандеришка поляна, на минус 10, минус 11 градуса беше сутринта, а тук плюс 29. Какво ли не му се налага на човек да прави заради това в името на този риболов? Падна ми се приятна, но трудна професия. За разлика от на Малдивите, тук с алкохола няма проблем, така че сме се заредили яко. Литър, литър и половина, 2 до 3 литра. И то така хубав алкохол. Някои от България си го носят, други от Истанбул така го купуваме. И турска ракия има. Това е на вниманието на Жорката, дето една бутилка турска ракия разкарва два пъти до Малдивите, взимат моя, пак я връща, до година пак я носи и пак му я взима. Е тук да се надяваме, че няма да е така. На летището ни чака шофьора, сега товариме буса с такъмите, а те наистина са страшно много. Облачно е времето, влажността е уникална, доста е топличко, 29 градуса казват, но на мен ми струва малко повече. 95% влага на въздуха. Ето, колко? 95% влага на въздуха. А, така. Както и на Малдивите, така и тук сядам на шофьорското място, обаче нямам нито педали, нито кормил. И така е, защото Сейшелите явно са били и те английска колония и са възприели английските привички, които са малко чужди за нас. Няма да се имам лично деминира. Благодаря, благодаря. Благодаря, благодаря.
Окей. Okay. Una CBB минимум. Сега тук в близост до пристанището спираме в един китайски ресторант, разтоварваме багажа и ще се наложи да изчакаме тук да дойде катамарана, яхтата, на която ще прекараме следващата седмица, тъй като е чартиране и днеска. Трябва да разтоварят туристите, да я почистят, да оправят и да се качиме ние. Така че да видим какво ще стане. Е, така го разбирам аз живота. Живот е да го опиши. Сягостно чакам. Всичко живо пие бира и един пие кола. Е, е. Има проблем с лодката. Онзи ден се е развалила едната скоростна кутия. Извадили се е на сух док. Днеска се оправили, но чакаме да дойде прилива, за да мога да я пуснат обратно на вода. Това ще стане към 8 без 15. 8 и 15 ще сме на лодката. Ще гледаме вейците да ги изтъкмиме преди това, за да сме готови за път. С метеорологията положението е доста сложно. Циклон е много силен. Не е ясно дали ще се движи и ще се качва на север, но с нашия капитан обсъдихме вариант да отидем в по-горните острови и ако евентуално лошото време ни настигне, да бягаме на север. За целта той отиде да изважда документи, нови документи разрешителни на лодката, за да ни пуснат да ходим до Флат Айланд. А иначе за там трябва документи? Да. За всяко място, което е извън банката, основната банка, на която се намират Сейшелските острови, тя специален пермит. Абе, не е лош живота, да ви кажа. Да, не. Айде, дай. Тука. Айде. Като е най-зле, е така да е. И тук е гвозда на програмата салата с манго. Накрая дойде лодката, ето я, Wicked, това всъщност е доста сериозен катамаран. Някакви чехи изпълзяха от нея, сега нали, това цялото нещо
Е така, дали са се развявали насам натам да събират тен, не е много ясна работа. Но шансът сега да се качим най-накрая в нея е доста голям. Най-накрая на ям. Аз застъпих на вахта, сега на разведеляване, всички са доста уморени и автопилота, по-моему, има още 2 часа да ни закара до първите места. Трябва със сигурност някой да седи, да следи дали всичко е наред. Все пак не може да се разчита само на техниката, трябва да има един буден. Кормилото се върти само, не се не оказва нищо да прави, освен да следи уредите дали работят както трябва. Жив ли си? И го възкръсна, бе! Бавам се в кутия там! Много тягам! Манфера! Попка, нещо се е закачило, май, бе! Май! Да му казвам и на готвача да слага уриза. Не, защото той се спили първи. Тебе е добре, че са ти написали името на панелката, е, че не могат да те познаят кой е. Вадец! Напъния, брато, напъния! Е, Саш, излез! Виж как даде ход да мога да я изкара... Ето ги майсторите. Коле, коле по две. Коле, коле. Крав, крав. Нищо, там ще я измием. Някой фото няма ли да направи?
Я сега ми покажи тая фурка. Не, и на това, какво ще клъвне на това? Всичко. Е, на това. Това е най-ефективната примамка от целия набор неща, които малко е. Малко по-добре. Не. Това е подвижно. Гата идва от тежкия нос на примамката. През цялото време е в едно движение. Да, кой трябва да